че темата е много сериозна и понякога пропускаме определени неща. Затова и повтаряме. Има нещо много важно, което трябва да разбираме за новия Стария Завет. Типа хора, към които е адресирано. Трябва да си даде сметка, че Стария Завет е писан за хора, които не са добродени. И ако нещо е трябвало да бъде поправено, закона, който е в основата на Стария Завет, трябвало да поправи нещата. Докато в Новия Завет се включва с нови създания в Исус Христос, за чисто нова природа в Исус Христос. Ако Стария Завет се занимава с хора с стара природа, то Новия Завет се занимава с хора с нова природа. Грешките, които правят част от християните, е да копират малко на сляпо неща от Стария Завет и да се опитват да ги приложат новозаветно. Това няма да работи. Когато един грачар му стигне глината за нещо, той я добавя. Така действа Стария Завет. Нещо има нужда да бъде поправено, се поправя. Докато Новия Завет представлява се един мраморен блок, който представляваме ние, в което Христос е вграден, само трябва да се махне излишната част. Разбирате ли? Когато питали Микеланджело как прави такива статуи, той казва, че просто може да види образа преди това и от мраморния блок просто да махне това, което било излишно. Нещо подобно става в Новия Завет. Просто Бог гражда в нас Христос и малко маха излишните неща, за да се яви Неговия образ. Не дейте насляпо да копирате Стария Завет. Неща, които са били валидни там, не стоят по този начин в Новия Завет. Има допирни точки, има неща, които са универсални, но има неща, които слагат много сериозна разделителна линия между тези два завета. Т.е. това са два завета. Стар завет, Левиатски завет и Нов завет. Говорихме за някои видове учения и книги, които са много опасни за вярващите. Има така добре маскирани учения, курсове за чудеса дори, които им носят като че ли библейска опаковка, но в своето съдържание са много опасни. Говорихме за учението Созо. В Америка човек, който подкрепя много Созо, всъщност е една много известна магиосническа вещица направо, би казал. Понякога, за да разберете едно нещо, дали е добро, дали е от Бога, добре е да се гледате и да се услушате, да се информирате, кой всъщност го подкрепя. Аз не мисля, че неща, които са вдъхновени от Святия Дух, света ще ги подкрепи. И ще им ръкопляска. И наобратно. Ако има нещо, което се прили от този свят и решим да го... Ако има някаква идея и решим така да осъществим, света с радост ще я подкрепя. Няма по-голям авторитет от Божия авторитет. Това, че някой някъде нещо харесва, огледайте се и вижте всъщност дали това е библейската истина за нещата. Бог желая нещата, свързани с нас, с Божието Слово, да са простички и ясни, да са чисти. Една от причините, част от хората да изобличават Библията всъщност, е, че не държат Божието Слово чисто.
Една от причините да не бъде разбирано, да не бъде тълкувано правилно, е нечистото отношение към Божието Слово. Бог казва да го държим добро сърце. Искрено сърце. Чисто сърце. Само чистото сърце може да държи чистата истина на Бога. Всичко останало ще доведе до спечелване. Имайте предвид, че държава като Съединените американски щати, много известни телевизионни водещи подкрепят определени инициативи на църквата. И ти трябва да се замислиш всъщност какво се случва. Защото същите водещи подкрепят и разни други митични същества, подкрепят астрологията, подкрепят различните там феномени, така наречени. За нас не е важно дали света ни харесва. Аз очаквам да ни харесва. Не очаквам той да ме подкрепя. Вижте живота на апостолите. Във всяко едно дело на Святия Дух, те срещаха невероятна опозиция. Дори тези, които казаха, че са християни. Дори едно от писмата от затвора казва, че бил изоставен от всички. Ако това се е случило по времето на ранната църква, какво ли се случва сега? Причината да продължаваме това поучение, това е първата част, но скоро ще излезе втората част, е способността ни да разбираме Божията воля и да се фокусираме върху нея. Ако умът ти и умът ми не са обновени, ние не можем да спрем вниманието си върху Божията воля, а просто ще се разпилеем между света и царството на Бога. Просто се разпилеем. Едно от нещата, които много... не искам да казвам много мъдразаха, но ще ви кажа, аз какво не харесвам в учебните програми. Никога не съм го харесвал. За един ден да се сменят много дисциплини. Защо? Защото влизаш в рамките на 45 минути, ти се настроиваш по даден предмет. След това има междучасие и влизаш в следващ коренно различен предмет. Ако аз трябваше да правя учебни програми, без да съм специалист, никой не ще ги направя така. Ще да ги направя с един ден да, човек да бъде ангажиран с основно един предмет или най-дълго два, за да може цялото му внимание да бъде там и той да разбере нещата, за които става въпрос. Невъзможно човек да разбира неща. Представете си 7-8 предмета, не сте да се говорят. Ти просто как да се фокусираш на едно място? Смисълът е един предмет, който въвежда на друг предмет, трети. И когато истинските библейски училища правят своите програми, ти ги правят точно така. И това много повече съкращава времето за обучение, между другото. Защото човек може да се фокусира върху едно. И вие, когато размишлявате върху Божието Слово, фокусирайте се по дадена тема. Дори и изповедите, свързани с обновяването на ума, са свързани с тема за деня. Защо? За да можеш да се фокусираш, да можеш да се концентрираш, за да можеш да се отдадеш напълно. Една домакиня се фокусира върху яденето. Ако тя почне да се фокусира върху яденето, върху чистенето, върху... Част от нещата няма да ги свърши добре, нали? Докато се фокусираш върху едно нещо, нещата се свършат добре. Не казва ли Божието Слово, ако си добър в учението, прилежавай в учението. Бог не казва прилежавай в някакво работи наведнъж. Не, и много неуместно да цитираме разни хора като Наполеон, който върши някакви работи наведнъж. Аз предпочитам да вярвам на Библията, отколкото това, което Наполеон е можел. Защото в крайна сметка има едно място, наречено Ватерло.
И този многознаещ човек е претърпял поражение. Едно сърне. Не искам да се оправдавам за нещо. Някак ще кажат, ама мен Библията не стига. Казах го и предния път, ще го кажа отново. Причината е да свързваме неща, които наистина се случват в телата ни, когато не само обясняваме духовната част, но обясняваме физическата, за да разберете всъщност какво става. Примерно, ако бях ви казал, без да говорим тези неща за неврони и такива неща, ако просто бях ви казал, брати и сестри, вие знаете ли, че сте невероятно умни? Тук повечето от вас щяха да ми се усмихнат лекичко. Но в момента, в който ви се обясни всъщност какво Бог е вложил там и какво се случва, когато говорим и живеем Божието Слово, тогава ще кажеш, бе, наистина Бог ни направи много умни. Наистина Бог ни е дал голям капацитет, нали? Защото ако твърдим нещо, не е лошо да го подкрепим с факти. Искам да четем Словото на Бога. Второ Цари 11:1. Няма значение колко непобедим може да се смяташ. Библията има хора, които се смятали, че ще бъдат непобедими във всяка една ситуация, но са били победени. Така се е случило при Самсон, така се е случило при Давид, така се е случило и в живота на други хора. Защо не е станало всичко това? Знаем ли всъщност защо Давид се е грешил? Тоест не е бил където трябва да бъде, не? Е, като не си където трябва да бъдеш, решаваш да направиш нещо, което не трябва да решаваш. И последствията са лоши, не? След една година във времето, когато царите отиват на война, Давид прати Иоава и слугите с него и целия Израел, и те разбиха монците, обсъдиха Раба, а Давид остана в Ерусалим. Е ли била Божията воля Давид да бъде на бойните поля? Е ли била или не е била? Вие как разбрахте? Аз как разбрах? По последствията. Ако искаме да сме непобедими, както Давид беше непобедим срещу Голиат, ще трябва да разбираме Божията воля. Но за да разбираш Божията воля, трябва умът ти да е способен да я разбира. А за да бъде умът ти способен да разбира Божията воля, той трябва да бъде обновен. Един обновен ум не само, че не разбира Божията воля, но той дори без да го иска, може да се противопоставя на Божията воля. И вместо да бъдеш приятел на Бога, да станеш враг на Бога. Защо Христос иска да ни направи своя ученици? Какво правят учениците? Учениците се обучават. Те се тренират. Те се учат. Това, което са научили, да го практикуват. Най-успешните училища са тези, които не са напълнили мозъците на своите ученици с някакви знания, а тези, които са дали такива знания и такова обучение, че учениците да могат после сами да се справят. Църквите много обичат едно нещо. И аз го харесам много. Момента, в който Бог иска да очиства нещо от църквата. Моментите на покаяние, очистване,
отричане от себе си. Но, братя и сестри, на Христос не му трябва само чиста будка. Добре изкъпана, добре скрепната, добре изглеждаща. Булката трябва да свърши някой други работи, ви кажа. Хубаво е да е чиста булката, което е първо условие. Ама чиста булка не върши работа на Бога. Булката се стои вкъщи, изкъпана, гримирана, натъхмена и чака младоженеца да свърши станата работа. Смисълът да бъдеш чист не е само за да бъдеш чист. Одобрението не идва от това, че ти си чист. Одобрението идва от това, че ти си чист и вършиш Божията работа. Какво казва Божието Слово, ако не прави това, което Бог е заповядал да прави? Какво казва? Нарича го непокорство. Чиста булка, но непокорна. Не слушам. Младоженец е казал, докато се върна вкъщи, да си направя той. И връща се младоженец и я намира и те казва, нищо друго, нищо не съм свършил, ама да знаеш, че съм чиста. Защо е жазвам, парен? Чисто съм. Не знам колко от вас къде са такива жени. Не знам. Питам мъжете, ама като че ли знам отговора. Така какво направи Давид? Човек по Божието сърце имайте против. Ни повече виждаме интимния грех, а в другите грехове, че излага, че уби. Добре, според вас той защо остана твореца? Не задаваме ли такъв? Имайки предвид, че Давид беше смел воин. Не брат ли смел? Не е така, така беше. Защо остана той човек твореца? Но тук няма почивка. Въпросът е, че в църквата хората искат много да изпочиват. Искат всичко да е комфортно. За какво да говорим духовно? За какво да изгонвам дим? Защо да целя болни? Защо да правите нещо? Защо трябва да благобествам на разни хора? Дето даже някои тях искате да ме набият дори. Е, Давид се чувства добър творец, в крайна сметка. Въпросът е, че и християните много добре се чувстват, както правят нещо. Поред тази причина, за това, което сега ще кажа, малко ще не се малко промяват приоритетите на един вярваш. Споменах го четвъртък, казах, ще го споменах в неделя. На първо място, кое поставяме в живота си? Какво един християнин слага на първо място в живота си? Пиши, ако искаш. Първо, място, нормалният християнин поставя Бог. Слагаме Бог. Най-добре, кой ще изтрепва след маската? Маркера, виж, маркера е там, а сложа. Ага, добре. Така. Номер едно. Тук има ли спорове, че Бог е номер едно или няма? Добре. Ако има, да се тръгва. Винаги съм смислен, че на второ място е служението. После додоха едни хора с хубави костюми и казаха, че на второ място било семейство.
И аз бях решил, че той е истината, семейството, семейната среда, семейните ценности, децата, всичко. И аз така си и бях и повярвал. Защо пък и бях и повярвал, не знам. Истината е, че на второ място, брат и сестри, не е семейството. Ай, служение. Ти кажеш, защо бе, брат? Ами ти, ако изоставяш служението си заради семейството, ти държиш ли Бог на първо място? Не. Виждате? Служба. И чак тогава семейство. Когато ние сложихме семейство на второ място, ние направихме като Давид. Семейна среда. Даже много обичам така, семейна църква сме. Семейна. Приятно, много комфортно. Децата тичат, децата плачат, дърпат нещите. Всичко супер. Няма лошо това, много хубаво даже. Една жена и един мъж искали да служат преди брат. Мъжът бил много способен. Имал невероятен призив от Бога да благовества по целия свят. Чувствал, просто сърцето му горяло, разбирате ли? Да ти гори сърцето да върши Божията работа. Обаче, дошъл същи раз при, как да кажа, при директора на служението, как да кажа, или водещия на служението. И казвам, нали искам да служа те добре. Обаче жена ми, тя смала думата на този мъж. И казвам, моят мъж е включен при служение, обаче аз имам условия. На всички празници, всички рождени дни, мъжът ми да е вкъщи. И водещи на служението казва, това някак да стане. Съжалявам, няма как да стане това служение. Минали 3 месеца или 5. Мъжа се обадил, каза, аз разбрах с жена ми. Няма проблеми. Пускава. Пускава. Знам да пуска. Мога ли да дойда на твоята конференция сега, която в момента е никъде си? Може, но няма да вземаш жена си. Прибира се водещия на служението в хотела, минава покрай стаята на нашия скъп брат. Хичува, бама да говори. Познава неговия глас и познава гласа на жена. Почука, отвори едно, той е влязнал. Обаче преди да почука, той е чул следното. Какъв е той? Че не ме ще каже. Аз не го знам. Той казва, да е освободете хотела, сметката ви до тук е платено, там татък няма да поемем никакви разходи. Ти нямаш никакъв шанс да бъдеш на нашето служение. Между другото, той брат, водещия на служението, казва, благодаря на Бога, че моя син поне има приятелство с тази жена преди да се ожени. Добре, че каза, не става работа. Да се ожени за грешния човек е много лошо. Една жена, когато се жени за мъж с призив, трябва да е наясно, че не може да дели мъжа си, ти не може да го делиш от Бога. Да кажеш, Господи, отпусни ми малко за теб и малко за мен. Или този човек принадлежи напълно на Бога, и жената се приема този факт. Или по много приятно, така много благословено стечение на обстоятелствата, те има същото призвание двамата да служат. Или имат различни призвания, които пък се допълват. Или пък тя няма същото призвание, но приема призванието на мъжа си и не мърмори, когато не го няма на велик дел. Някак ще каже, ти потила не си благовесител, като пак. Трябва да ви кажа, че много от празниците съм присъствал само фигуративно, така, физически. Много от тях съм духовно съм бил съвсем друго място.
И ако си мислите, че съм имал за толкова години съм имал една нормална почивка, не съм могъл такава. И знам, че например на моята жена е било много трудно момента. Изключително трудно. Казва, аз усещам как те деля с църквата. Сега ще четем едно много интересно слово. Лука 9 глава от 59 до 62 стих. Затова като съжените, съжените за правилните хора. Идейте бързо за лекаря. Защото няма много полза от това хубаво. Да си супер съпруг, супер баща, а да се провалил в служението си пред Бога. Да ви кога казва Библията. Лука 59 до 62. Исус, Исус прави покаяние. А на друг каза, върви след мене, а той рече, Господи, позволи ми първо да отида да погребя баща си. И какво пише 60 стих сега? Интересно. Ма това е баща му. Разбирате ли, че когато Бог те извика някъде, вече няма баща, няма майка, няма деца. На книга ги имаш, може и по сърце да го чувстваш, но правиш това, което Бог иска. Но той му казва, остави, даже не му казва само за него. Той казва за всички следващи едно ли. Остави мъртвите да погребат своите мъртви, а ти иди разгласявай Божието царство. Пишете ли? Някъде да виждате така компромисен вариант от това. Някой ще каже, всички ли сме евангелизатори, брат? Няма значение какви сме. Въпросът е, че има ситуации, в които ще трябва да оставим семействата си и да послушаме Господа. Защото може, както добре казвам, може да представи си рождество. Ти си седнал на масата, той, децата. И ти се обади някой брат или сестра, който в момента са в много тежко състояние. Имам нужда от спешна молитва, имам нужда от спешна помощ, имам нужда да ми се послужи. И никой ще каже, чакай днеска да мине. Утре, ще дойда. Братя и сестри, нещастията не чакат, рака не чакат, проблемите не чакат. Дявола не си взема почивка. Ти можеш да се имаш за най-великия служител, но ако не си на точното място, на точното време, така казвам, това полза, че си служител. Битката за... А представи си неприятелите, пресечат територията, влизат да се бият и ти кой ще каже, изчакай ти, днеска ми почивният ден. Днеска няма да се бие с вас. Днеска е почивният ден. Стоп, спрете се там. И чакай това. Ми нелепо е, нали? Трябва да ти пише Библията, Боже, ти това ще Библия ли пише? 61 стих. Рече и друг, ще дойда след тебе, Господи, но първо ми позволи да се сбогувам с домашните си. Само да им кажа довиждане. 62 стих. А Исус показа, никой, който е турил ръката си на работа и гледа назад, каза, не е годен. Не става за царството на Бога.
Господи, днеска ми дай почивка да изкарам рождения ден с децата си, на детето си. Някой ще каже, това е много жесток. Ами дявол да прави много жестоки работи всеки ден. И царството на Бога, и Бог се нуждава от тебе. Бог иска тебе. Бог иска да свършиш работа. Това, че сме пропуснали един рожден ден или един празник, не е фатално. Но ако ти пропуснеш момента да бъдеш където трябва да бъдеш, това може да промени вечната съдба на един човек или на хора. Това, чу, го казвам. Това, че си пропуснал един рожден ден, един концерт, на някой децат, не е толкова фатално. Фатално е, ако не си бил на точното място, на точното време, там, където Бог те изпраща. И поради твоята слабост, твоята небрежност или твоята грешка, човека не вземе правилното решение поради твоето неправилно действие. И това промени вечната му съдба. Как мислите, ще отговаря? Ни дори за един човек, добре, за една човешка душа, ще може ли да отговаря за небето, хора? Ако заради нас някой е загубил мястото си в небето, ни как ще застане пред Бога, според вас? Ние говорим за вечност. Ние не говорим за рожден ден, не говорим за имен ден, не говорим за някакъв празник там. Защото всички празници са на Бога. Всички дни са на Бога. И този Бог, чието дни са му всичките, да праща някъде. Защото това преди да е рожден ден на детето ти, е дни на Господа. Рожден ден има всяко. А пък и няма нещо лошо да прозвучи рожден ден, когато нямаш рожден ден. Знаете ли как искам да го прозвам още днес? Що? Що ще получа подаръци? Що ви не искате да получавате подаръци? О, аз съм най-материален. Добре. Няма да му настина тази вода. Така че, знаете ли какво правят хормоните? Те дават полза в живота на собствените си деца 2 години, за да служат само на мормонското учение. И макар че е грешно, те са отдадени посветени. Те отлагат дори с 2 години университета и всичко само и само. Те да са вътре в нещата. Деца казват до гроб да са мормони. Кутите в Солт Лейк Сити, повечето хора са мормоните. И мормонството се предава от рожба в рода. Обаче, тук, това като го казвам, включваме себе си. Ние това не бихме го направили. Абе, с глория в някаква степен го направих, защото преди да учи каквото да отиде в библейски колеж. Но по принцип не сме склонни да правим такива неща. Да даваме живота на собствените деца на пауза и те да бъдат посветени, да бъдат обучени в Христовото учение. Иначе всички казваме колко много обичаме Господа. И колко много работи ще направим за Него. Да се върне малко на ума, че темата стана много сериозна. Има моменти, когато трябва да си повтаряме някои неща, за да се опреснят някои спомени в главите ни. Дори има спомени, които в перспективата, обаче не в миналата перспектива, но в перспективата на настоящето и бъдещето, може в миналото да се изглежда зли, но сега, когато се връщаме обратно в този спомен, да видим Божията намеса и
това как Бог го използва в живота ни. Когато, знаете, че Павел е бил гонител на църквата, но когато по-късно той си спомня за тази част от живота си, той си го спомня с благодарност, оценявайки невероятната промяна, която Бог е извършил в живота му. Така че един лош спомен, връщайки се към него, може да бъде направен добър спомен. И сега, спомняте ли се какви сте били преди да срещате Господа? А сега виждате ли каква голяма промяна Бог е извършил в живота? Амин. Слава на Бога. Винаги казвате, слава на Бога, щом касае вас. Може ли църквата се научи да казва слава на Бога, когато касае Бог, да кажем само? Трудно, брат. Не го усещам лично. Когато разговарям с Йон Ги Джон, пастъра на най-голямата църква в света, с около между 800 хиляди и милион, може би милион и повече, може би милион и 200, 300 хиляди членове. Кое стои в основата на неговия успех? Той казва на първо място молитвата, на второ място следването на Святия Дух и на трето място поставянето на цели. В църква, ако кажеш, че християнина трябва да си поставя цели, някои християни, знаете ли какво казват? Аз да си поставям цели, каквото иска Святия Дух, това правя. Това обикновено, знаете ли какво значи? Ще правя каквото си поиска. Айде да приговорим най-голямата цел за живота ми. Те са две големи цели. Едното е да прославим Бог и втората цел е да благовестваме Божието царство. Кой е най-големият план на Бога? Да станем като Него, като Христос. Така. Аз какви цели трябва да си поставя, за да се изпълни основната цел на Бога, аз да стана като Него? Да стана като Христос. Да имам Неговия образ. Пълнолетното мъжество, носейки Неговия образ. Аз трябва ли да се поставя за цел да се науча как да се моля, как да служа, как да постя, как да участвам в едно богослужение, как да върша това, това. Трябва ли да се поставя цел да науча определени истини в Божието Слово? Ми трябва. Как да стане? Кажете, как да стане? Това съм го казал, но ще го кажа пак, защото го нося това в сърцето си. Проблема с молитвата. Вижте, аз не мисля, че малко са молите или много са молите. Но си мисля, не само за вас, но си мисля за църквата. Изобщо по целия свят. Че църквата не се е научила да се моли правилно. Той, което църквата смята, че е много силна, трябва да ви кажа, че църквата е много слаба. Защото и днеска ще чуете служители, които вместо да учат църквата как хората в църквата да използват, да кажат властта си в царството, те правят точно обратното. Учат е как да не ползват властта си, а как да молят за всичко Бог да направи. Бог казва, изцеляваме болните, ни казва, Боже, изцели болните. Бог казва, изгони демоните, ни казва, Господи, изгони ги. Бог казва, възкреси мъртвите, ти казваш, Боже, ти ги възкреси. Ма чакай ти на Христос, свърши ли всичко на Христос? Не свърши всичко? Работа ме на деревня.
Той за властта добре. Ами той има и друго. Много сериозно нещо. Когато молим Господа за определени нужди, много често се молим така, че нашата плът да е осигурена. Не Бог да се е прославя в нашия дух, а нашата плът да е задоволена. Много често е така. Мряка, и добре, да не искам да съм изцелен. Не, ти иска да си изцелен. Обаче нашата плът, ако искам, просто показва, че общо старата природа има в нас. Много интересно ги искаме в молитва на Бога. Боже, те така. Никой не оставя шанс на Бог той да реши какво да направи с това. Винаги има подреждане точно какво трябва да направи. Сякаш той не го знае по-добре от нас, не го знае по-добре от него, не му казваме точно какво да направи. Даже му цитираме Библията, защото може да не я знае. Да му кажем, едно е да го цитира с вяра, че Бог ще се погрижи, а друго е да даваш инструкции на Бога чрез Неговото собствено слово, как да действа. Добре, да питам аз. Ние знаем ли дори как да се помоля да кажа за президента на държавата? В някои части се знае, обаче в някои части нещата са много, много критични. Защото, както казваме, Боже, благослови властите, молитваме да им даваш мъдрост и лека по лека в молитвата, знаете какво? Изтърваме се, изпускаме се, да кажем каква политика той трябва да води. И почвате, вижте, много често молитвите имат приключване от дух в плът и от плът в дух. Просто едно ключе. Много се прави, много тревожно. Няма как винаги да се моля с молитвата Отче наш. Трябва и с други молитви да се моля. Няма как да се моля винаги с молитвата на Павел в Ефесяни. Ще трябва и с други. Няма как само с молитвата на Яве ще оставя за мен. Трябва и други. Не само с молитвите на Давид, ще трябва и други. Словото казва, че когато църквата се помоли да дава, коя глава, трета, четвърта, дяга, просто разтресе се място. Колко пъти се разтресе на място, когато ви сме се моли заедно? Ама някой ще каже, брат, но ти общото състояние, ти никога не разбираш. На друго място си чува за разтреса. Толкова мяло да друго място беше разтреса, да бъде какво ще се разтреса. Видите така какво? Това обида към самия Бог. Ние го наскърбяваме по този начин. Айде още само малко казали. Защото имаше Господ на всяка, какво да направим? Да. Имам въпрос. Бог ме изпраща да кажем да благовествате на дадено място. Бог го е използвал по невероятен начин. И мястото избухва духовно в съжаление. Вие какво ще направите, след като това място се съживи за Бога? Какво ще направите след това? Ще останете ли там или ще отпремете към следващото място? Ама бъдете честни се, искам честен отговор. Ще оставя ли? Ще оставя ли, ако има съжаление на място? А пък трябва да кажа, че Христос е разпал съжалението и минал на следващото място. Пали ни нога, пали следващото нога, не всичко става огън. И за това повечето проповедници, като падате на съжаление, стоят докато ни заспи всичко. Ето ето всички те правят. Обаче Христос е го направил. Западна място и заминава следващото. Защото иначе става като Давид. А, съживление? Ооо! Тук съм обича. Защото да запалиш ново съживление.